Това са безжичните слушалки на Синдо и ще ви ги покажа в това видео. Останете до край, за да разберете повече. В опаковката пристигат в комплект с калъф, в който се сгъват слушалките, USB кабел и аудио жак кабел. Пяната на слушалките е доста мека и са много удобни на ушите. Имат заглушаване на външен шум. Вадят много добър звук и можете да си настройвате баса. Имат също и вграден микрофон. Нека сега споменем и екстрата, която е най-характерна за тези слушалки, и тя е малкото екранче, което може да се отделя от слушалките. То се закрепя с магнит и не може да падне от слушалките. Чрез него може да си сменяте песните, да паузирате или дори да контролирате определени функции на смартфон, ако сте се свързали към такъв. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите, ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.